Господин Чиликов, сезона чука на вратата, дори вече започна първенството. Готов ли е отбора за новото първенство, за новия сезон? Дали е готов, ще разберем след няколко кръга, естествено, още и първи, ако трябва да съм точен. Моето мнение е след месец и половина работа с тези момчета, така че като отбор, като единици, така направихме добър отбор. Добри единици имаме. Така имам доста работа да свършим още особено отборно в фаза защита. Не сме окей като отбор, ако трябва да съм честен. Подобряваме се всекидневно и работим. Това е нашата работа, тези екип. Но естествено след 7-8 нови футболисти това е напълно нормално. В крайна сметка аз не съм екипа, не сме магиосници и това да се случи за няколко дена. Има футболисти изостанали физически, което е проблем, други с болешки, което е нормално за този период. И на тази база ви казвам, че не е готов отбор. Като футболисти така направихме добър отбор, добра селекция на база това, което имахме последния месец, предния сезон. И като бройка дигнахме, и като качество мисля, трябва да се обаче се покаже в крайна сметка на терена. Доколко всъщност се от полза за вас и за отбора това, че Дунав почива в първия кръг? Мога да кажа дали е от полза. Хубаво е естествено да се стартираме всички еднакво, но не съм се замислил и не отдавам значимо това, че не сме играли. Ние играхме контрола, но опитахме се въпреки контролата, въпреки тежкото време, да изиграем един така приличен двубой. И искам тук да благодаря и на Тервел, които пътуваха, така ангажираха се в този горещ ден. Най-тежкият ден беше и те пристигнаха да играят момчетата и им благодаря още един път. Първият матч ще бъде в Русе пред русенските фенове. Това по-добре ли или пък натоварва с повече изисквания за задължителна победа? Аз искам, ако може всички мачове са тук ще е най-добре, защото хората първо затова играем, затова футбол е така любима игра на много хора, най-вече заради публиката. И затова тренираме да покажем какво сме тренирали пред хората. За мен е по-добре. Надявам се футболистите така, те вече са свикнали, голяма част от тях миналия сезон, да играят под така атакуващ футбол, да играят за публиката, да успяват част от мачове да вкарват и доста красиви голови. Затова от тая гледна точка аз проблеми мисля, че няма. Как оценявате програмата в началото на сезона, първите, да речем, 7-8 кръга? Споменахте, че още малко трябва на отбора да се сработи. Да ви кажа честно, не гледам повече от първия кръг. Интересуваме единствено следващия мач, т.е. събота мача. Никаква разлика няма от двоите, които предстоят, и тези са 10 кръга и 15. Всички отбори са доста сериозни. Всеки се надгради. Б-групата може би се очертава най-тежката Б-група, това, което наблюдавам през контролите и след първия кръг. Това е добре за футбола. Много така и мали момчета се интегрира, което беше и идеята на цялата Б-група. И затова мисля, че защо програмата няма смисъл да я гледаме. Всеки един двубой ще е изключително труден. С оглед на това, първи съперник от Комитет на Оряховица, със сигурност сте погледнал и първия матч и това какво са направили в подготовката. Също ще кажа, което е предния въпрос. Отбор, който напобеди преди няколко месеца, който победи Добруджа и така нататък. И Марек, и водещи отбори. Тоест, показва, че може да побеждава. Естествено, ние трябва да подходим максимално концентрирано
което не се съмнявам. Нашите футболисти тренират така прекрасно, бих казал. На максимум от възможности през този месец и половина аз нямам никакви забележки. Единствено съжалявам за така, контузията на Преско. Това мен най-много ме притеснява, но в крайна сметка има го в играта. Абсолютно всички футболисти, които са от първия ден, тренират максимално и аз от тази гледна точка не се притеснявам. Единствено, което казах, сработеността, която изисква време, но надявам се така, имаме още доста време, 3-4 дена. Това е много в футбола някой път. Да изгладим още неща, които ни липсват. Един допълнителен въпрос в тази връзка. Всички ли са здрави? Споменахте. Не, имаме проблеми. Имаме наказан Кейта, който е наказан от предния си отбор. Имаме проблем с Акила, който е документален, който не зависи от нас. И Преско, тези футболисти най-вероятно така няма да вземат участие, което затова направихме така и малко по-дълга селекция, така да кажем, по-дълга група. И да може да не изпадаме в ситуации, в които изпаднахме миналата година, по една или друга причина, да премествам определени футболисти на други постове, което не е редно. Естествено, в определени мачове може да се случи, но генерално не е окей. И затова, пак казвам, направихме абсолютно целият екип, от ръководството до колегите, направиха всичко възможно този отбор в момента да изглежда доста по-добре според мен, като единици. Аз съм убеден с нашата работа, спортно-техническата, че отбора ще изглежда в един момент, надявам се, възможно по-бързо да ще изглежда добре. Доволен ли сте от широчината? Споменахте, че в тази посока отбора изглежда по-добре от миналия сезон. На база това, което имахме като възможност да вземем, ние почти на 90% успяхме. Да, имаше и футболисти, които ни отказаха по една или друга причина. Имаме идея за още един-два поста, които наложително трябва да се вземат, но в момента нямаме тези възможности, говоря като позиции. Просто на пазара, както се казва, няма. Съжаление, голяма част от българските футболисти, говоря специално за българските футболисти, така предпочитаха други отбори. Поради какви причини, аз не мога да кажа, но голяма част ми прави впечатление, че, както се казва, за 5 лева повече предпочитат места, където живеят, така да се изразя. По местоживеене избират голяма част, което си е техен естествено проблем. Не можахме да се срещнем с такива футболисти и така прибегнахме до някои чужденци, които така за момента мисля, че са добри попълнения. На кои позиции евентуално може да се очаква, ако се отвори такава възможност, нови попълнения? При всички положения конкуренция трябва да засилим на крайните защитници и още според мен един така по-дефанзивно настроен на полузащитника. Това са позиции, които трябва да се надгради, дали сега, дали зимата, което най-вероятно ще стане зимата. Сега вече е така трудно и естествено, че вратар, който така също преговаряхме с 3-4 момчета, но те предпочитаха да се останат в две група, да се развиват там. Това е вратаря е изключително важен пост и за мен също рано или късно там ще трябва да се подсили. Какъв е погледа ви към юношите? Има едно постоянно присъствие и през миналия сезон имаше момчета в групата, които се готвиха с основния отбор. Погледът ми е сериозен, така да кажа. Когато имам възможност присъстваме на двубоите и сега вече след година тук съм доста по-запознат. Естествено, че има момчета, вече са
няколко човека са година при мен и други те първа интегрираме по-малко. Общо взето, трябва да съм честен, нито един от цялата школа не е готов за мъжкия отбор, за Б група. Имат подобрения първо в физическото състояние, второ и технически се подобряват, но да кажем, че някой е готов в момента да влезе да играе основен футболист, трябва да съм честен, не. Не искам да заблуждавам никой. Това е истината. Въпросът е, че тези, които имат желание, така имат напредък, което е похвално. Въпросът е, че трябва да намеря времето, както предния сезон, да ги интегрирам, защото без мачове по-малко. Без мачове не става. Без двубой няма как да стане. Те са все още малки и им трябва и физически поне още една-две подготовки. А от по-малките, говоря, от 15 години, 16 има деца, които те първа ще интегрираме. Все още са малки, но имат качество. И има деца, които имат бъдеще в Дунав. Въпросът е да ги запазим, да са тук, да може така чрез процеса, който в момента, това, което знам и виждам, е подобрен и ще дойда в мъжете доста по-подготвени от това, което заварих преди една година. Един въпрос, който може би интересува най-много фенове, не може би със сигурност и е най-често задаван. Какви са целите и възможностите пред Дунав за този сезон? Вижте, като на предното интервю точно на това място и сега ще го повторя също. Всеки матч играем за победа. Естествено, всичките ръководството, ние всички искаме да се борим за FBET лига. Това няма смисъл да го крием, но искам пак ви как да вървим стъпка по стъпка. Седмица за седмица, защото в момента и да ви кажа, да, ние сме готови за FBET лига и Едис какво или що, само празни приказки. В момента искам да видя отбора също толкова амбициран, колкото беше и миналата година в 80-80% от двубоите. Да видя желание за победа. Да, естествено, че има загуби. Това е ясно. Футбол го има, но желанието, с което влизахме голяма част от мачовете миналата година с футбол, който играхме, искам да го запазим и да надградим. Ако успеем това, ние ще имаме така добри резултати. Естествено, след това ще е по-лесно да говорим за цели. Споменахте, че имате поглед и върху другите отбори, вдигнали са нивото си. Кои смятате, че ще са основните претенденти за първите места през този сезон? Абсолютно всички са претенденти за мен. Абсолютно всички. Няма отбор, който на мен да играхме и контроли и наблюдавам. Няма отбор, който да каже, че ми е аутсайдер. Не виждам такъв отбор. Всеки може да победи всеки. Въпрос вече малко и на късмет, въпроси на моментно състояние, контузии и естествено и на индивидуална класа. Аз мисля, че ние имаме индивидуална класа във всяка една линия. Надявам се просто да имаме малко и късмет. Един друг такъв въпрос, вече така от доста време сте в Русе. Как виждате града като цяло? Имате ли вече свои любими места? Аз вече една година привикнах, както се казва, към Русе и изключително ми е приятно и затова и останах в една сметка. Да, футбол си е футбол, но в друга ситуация, в друг град или на место, което на мен лично не ми харесва, трудно бих останал. Независимо от финанси. Нали, тези хора, които ме познават, знаят моето мислене. Затова, пак казвам, благодаря на хората в клуба, благодаря на приятелства, които създадах и футбол, естествено. Това е основното. Така се превързах и за мен е така, колкото е далеч от София, на мен така ми е приятно и се връщам постоянно с така настроение. И на финала
нещо, което да кажете на феновете на Дома в Русе, едно обращение към тях? Вижте, аз всеки ден ги виждам, всеки ден си говоря с хора, които така идват на стадиона и те са много така позитивно настроени и към мен, в частност, и към отбора. Виждат, когато се раздава отбора. Хората не може да ги извоиш. Аз искам това нещо да запазя в тях, дори и да губим матч, дори да е равенство, да побеждаваме, да виждат те, да се радват на искрата на футболистите, на желанието на футболистите. И да са така, да поддържат да идват повече хора. Това нещо го говорим цяла година. Много имаме нужда. Те трябва да знаят, че благодарение на тях футболистите, колкото повече са, футболистите го усещат това нещо. Имаме нужда от хората. Това е единствено, което е моята молба към тях. И отсреща ни, аз ще направя всичко възможно тези футболисти да се раздават. И това е доказано във времето. Няма да оставя футболист, който без значение кой е, как се казва, да се разхожда по терена. Това е абсурд.